Казах на един човек, важен в държавата, като не ми помагате, вада ги от джоба и си ги давам кеш. И когато Лукол основателно има претенции, и Рилски спортист, това са двата единствени клуба, които плащат едно към едно това, което се случва, нали? Няма как ние да нямаме отношение към това, че не сме поставени при еднакви условия. Ето казвам, баскетболен клуб Левски Лукол плаща данъци от порядъка на 400 000 лева на година. Далеч, далеч от останалите наши конкуренти. Аз нямам нищо против. Има ясни правила. Страшно е, когато за нещо, което е против правилата в държавата, някой ни обвинява или ни обвинява, защото това не е само мое мнение, ни обвинява за това, че търсиме. Само ще дам пример. Христо Захариев, като играч на Балкан, е оценяван с 9 единици по-малко, отколкото като е бил играч на Иво Тулков в Балкан. С 9 единици му пада заплатата, след което идва в Левски и му скача с 10 единици заплатата. Само направите, да не казвам цифри, не е редно и не е коректно. Значи така и така. Има играчи, които получават по 5000 лева на година и им се плащат по 560 лева данъци. И сега беше момента да се каже истината. Квото беше до тук. На терена заповядайте. Зад колисно, no way. Ако имате въпроси, да.